И сега последната категория, но тя не е последна, а е една от равнопоставените 5 категории. Перспективи за израстване. В тази категория спечели инициативата за връщането на рока и естрадата в града на Белоногата. Народно читалище Дружба 1870, град Харманли. Здравейте на всички, да кажа. Благодаря първо за предоставената ни възможност да сме тук. Казвам се Златка Георгиева и съм представител на Народно читалище Дружба, град Харманли. Тук съм заедно с председателя на читалището господин Зайчев, секретаря на читалището господин Арнолдов и колежката Кристина Борисова. Значи, читалище Дружба, град Харманли е едно от най-големите в общината. Ще ви представя инициативата за възраждане на рока в града ни. Харманли е град с много богата рок история, която за съжаление назад във времето стана малко позабравена. От града ни са произлезнали редица известни групи славяни, южняци, Портокал, Гард, които са имали множество участия в предавания на Българска национална телевизия, Българско национално радио, дори и в Златния Торфей, което е похвално. Тази инициатива се възобнови с завръщането на един от фронтмените на група славяни в града ни, който така поте нещата в свои ръце и събра група от деца, които се вълнуваха от рок-музиката. Намерихме им учител, който им стана в последствие ръководител на групата. Започнаха почасови обучения в началото през ден, в последствие всеки ден. Стигна се до там, че те изнесоха самостоятелен концерт, който предизвика небивала еуфория в публиката и в същото време предизвика, подкани много деца да имат желание да участват в уроци по китара и по барабани, което пък от своя страна ангажира настоятелството на читалището с това да наемем музикални педагози, които да се занимават с това. Сформираха се супер спонтанно 3 рок групи, една от които е изцяло от момичета, другата е от малки рокаджийчета. Всички са в диапазон от 3 до 8 клас. Много ентусиазирани, много дейни, даващи всичко от себе си. Това, че бяха безкрайно добре приети от публиката, ги подтикна да правят и своя авторска музика. Една от групата вече може да се похвали с 2 записани диска в нашето студио, което е обновено към днешна дата, за което малко по-късно ще кажа. По време на тези концерти се събуди интерес в местната общественост и от страна на журналистите. Нова телевизия направи репортаж за момическата рок група Elation, която е много дейна. Имат само тази година изнесени 6 концерта в различни градове на страната. Тук е мястото, където да отбележа, че читалището има така инициативи от години назад да кани известни изпълнители музикални в града ни, които пък от своя страна се ангажираха с това, виждайки този интерес, който е в децата, се ангажираха с това да поканят тези малки рок групи, да участват в техните концерти. Много голямо впечатление за децата беше това, че участието на Тома, който е финалист от Music Idol и направи Night Party в градската градина на открития басейн и позволи на група Elation да участва в този концерт. През годината участвахме в много конкурси музикални. Един от най-важните за нас е участието в музикалната платформа на Indaba Music. Това е международна платформа за
миксиране на авторска музика, в която тази година участваха 674 участника, а ние сме на 6-то място. Пак казвам, международен конкурс за млади изпълнители. Това е голяма гордост за нас. Бяхме наградени и поощрени. Участваме в една нова инициатива също за миксиране на музика от фолклорни български песни с рок звучене. Те се въртят в музикалния канал на YouTube. Към момента нашите песни имат хиляди гледания и харесвания. Гордеем се с това, че бяхме лично поздравени от Теодоси Спасов за това ни участие и поощрени от него. И най-накрая, но не на последно място, искам да кажа, че през тази година ние обновихме и модернизирахме звукозаписното ни студио по проектна идея на местен рок, как да кажа, доен в музиката, Костадин Рейдовски, който по-настоящем е и главен тон режисьор в второ звукозаписно студио на Българско национално радио. Идеята ни е в това обновено студио, което вече има много нова техника и инструменти, да се правят записи на български рок групи. Това вече се случва. Факт е, има направени 3 записа в рамките на 1 месец. Много сме горди от това. Тепърва предстои да работим в тази насока. И виждайки този потенциал, който имаме в рок-музиката в града ни, стъпихме на една идея за организиране на фест 2 в 1, рок и театър, понеже читалището ни стои зад много солидна театрална традиция. Този рок-фест, рок и театър се казва Срещи. Първото му издание ще бъде на 27 и 28 май. Позволявам си да ви поканя да присъствате на него като гости. Добре дошли сте. Той е иновативен в своя характер, в това, че на самият фест ще има и уъркшопове, на които самите участници ще могат да разменят добри практики, опит и всичко, за което се сетите. Благодаря на платформа Агора за това, че ни позволи да представим тази наша инициатива и не само нея, понеже ние участвахме с още 3 други. Самия факт, че сме тук, за нас е чест. Надявам се и тепърва да работим с вас. Благодаря ви. Аз също ви благодаря. Да живее рока. Много успехи ви желаем, но нека да поканя тук на сцената, за да връчат наградите ви, господин Данаил Цонков, консултант по маркетинг, член на журито, член на управителния съвет на платформа Агора, който обича рока, и Виктория Юлианова, представител на NGOBG, партньор на платформа Агора. Вие ще получите, разбира се, плакет, сертификат и чек за парична награда, осигурена от платформа Агора. Аз съм много щастлив, че във време, когато няколко телевизионни предавания търсят таланти, все още има хора като вас, които създават таланти, и то затваряйки пълния цикъл от музикални педагози, звукозаписно студио и сцена за изява. Искам да ви пожелая много успех и търпение, защото вие сте все още в началото и имате нужда от силна подкрепа. Благодаря ви. Пожелавам ви съвсем скоро да покорите и световните сцени. Виждам, че обичате да експериментирате. Получава ви се много добре. Продължавайте същия. Благодаря.